Ну, с футболера. Я снимай, ти снимай. Абе, я оттам влезе, като здава как да, влизаш. Чакай, я го мръдни то, мръдни го. Мръдни го, бе. Мръдни го е назад, че ще направите беля. Ева, сега гледай. Мах ти БМВ-то, бе. Аре, че сега ще си срещу там. Аре, бе. Махай го. Трево! О, тука! Така да снимам. О, завърте се! Айде, спири! Стига сме чупили.